утрото на новия ден, сред златните лъчи на изгрева, душата усеща тиха нужда да се освободи от тежестта на миналото и да намери вътрешен покой. Прошката, според учителя Петър Дънов, е пътят към лекота, изцеление и дълбок вътрешен мир. Тя не означава забрава или примирение с злото, а прозрение за силата на любовта, която лекува и най-дълбоките рани в сърцето. Когато простим, ние отваряме врата за нова светлина, не само за другия, но и за себе си, освобождавайки се от оковите на обидата и болката. Прошката е вътрешно решение, акт на смирение и великодушие, който преобразява душата и носи хармония. В ежедневието можем да започнем с малки, но съзнателни стъпки. Да се вслушаме в сърцето си, да осъзнаем истинските си чувства и с искрено намерение да пожелаем добро на този, който ни е наранил. Този процес ни дарява спокой, обновява ума и изпълва живота с топлина и светлина. Прошката е дар и за да го получим, първо трябва да го дадем с чисто сърце. Нека всеки ден носим прошка в душата си, за да сеем доброта, светлина и любов по пътя си. Само така ще открием истинската свобода, хармония и духовно извисяване.